че не се събират, доколкото знам, данни от полицията или поне не се публикуват за етноса на извършителите, защото последните, които са налични, показваше отново свръхпредставителност на един определен етнос в убийствата, в изнасилванията, в кражбите и така нататък. Арменците. Предполагам, че са арменците. Будистите. Може би са, не знам, непалците. власите или някое такова малцинство с 200 човека в България, но проблема е, че това между другото беше свързано и с влизането в ЕС-а, и с десетилетието на ромското включване, или както там се казваше. Проблема е, че всички политици и обществата на Запад решиха, че истината не е най-важното. Ако истината за теб е най-важното, трябва да можеш да анализираш реалността такава каквато е, за да вземеш съответните мерки. Когато чувствата са по-важни от истината, се получава това, което се получава в Швеция.